Професия турист се излъчва със съдействието на Полюстием. Съвременният град Помпей се намира в регион Кампания. Тук живеят около 30 000 души. Изключително красив град, запазил атмосферата и специфичната архитектура на аристократичните италиански градове. Централният площад е не само място за срещи, но и място, където се намират най-важните сгради и учреждения. Докато се наслаждавате на едно силно италианско кафе, можете да послушате песента на фонтаните. Несъмнено Помпей е красив град, но хората не идват тук заради него, а заради останките на древният град Помпей, който вулканът Везувий буквално погребва една нощ, когато избухва. Градът разполага с два театъра, голям и малък. Тук са се изнасяли различни представления или гладиаторски битки. Местата за публиката се дели на три части. Долна част, където седяли сенаторите и управниците, средна част за най-влиятелните семейства в града и горна част за жени, роби и бедни хора, които нямат право да гласуват. В театъра участвали само мъжете, като слагали маски и костюми. Жените са можели да изпълняват само мимики и роли без текст, и то без дрехи. Помпей е втората най-посещавана италианска забележителност след Колизеума в Рим. Колкото и да сте чели и слушали за града, то не може да пресъздаде усещането на това място. Огромен процъфтяващ град е погребан за една нощ. Вулканът Везувий изригва през 79-та година след новата ера в продължение на 2 дни. Покрива всичко с вулканична пепел. Точно тя всъщност помага голяма част от сградите да бъдат запазени в почти оригиналният си вид, а телата на жертвите вкаменени в различни пози. Днес могат да се видят и гипсови отливки на хора и животни. От града е разкрит по-малко от половината, но дори и тази част, за да се разгледа, отнема дни. Разкопките продължават, като непрекъснато се разкриват нови жилища, съкровища, дори информация, за която учените не са и подозирали. Историята на града е кратка, но бляскава. Бил е като курортно градче на някогашните аристократи и богати фамилии. Идвали тук своите имения и красиви вили, за да се отдават на развлечения и разгулни забавления. В града има много публични домове, кръчми и обществени бани. Вървим по улиците, а по тях сякаш току-що е минала карета. Заслани с огромни гладки камъни, така изкусно подредени, че игла не може да мине в фугата. Разполагат и с шахти и отводнителна система, за която май може само да си мечтаем. На места дори има и пешеходни пътеки, направени от огромни камъни, както и хубави тротуари. Градът разполага и с подземна канализация и добра организация за водоснабдяване. Пишността на Помпей може да бъде видяна в неговите сложни мозаични подове и вили с богати фрески. В музеи в единия край на града могат да се видят всички скъпоценности, открити във вилите по време на разкопки. Златни накити, скъпоценни камъни, сребърни съдове, както и макети на частни вили. Самото изригване на вулкана е описано от Плиний, който го е наблюдавал от разстояние. Той разказва как Помпей е погребан под повече от 6 метра дебел слой пепел, не лава, която ще го консервира, докато не бъде преоткрит в края на 16 век. До средата на 18 век не са предприемани големи разкопки, а две трети от града, около 240 декара, си остават погребани и днес. Преди да тръгнем, се спираме на място с прекрасна панорамна гледка, за да погледнем величествената осанка на Везувий. Вулканът направил толкова много бели. Днес си седи спокойно, а животът подножието кипи с пълна сила, както някога.
Един от най-живописните пътища в Италия е по крайбрежието на Амалфи. Караме по ръба на скалата, потесни и изпълнени с остри завои трасета, но пък гледките са зашеметяващи. Очарователната комбинация от морски панорами, скалисти планини и пъстри градчета е превърнала района в предпочитано място за почивка. Едно след друго се редят курортни селища, накацали по склоновете. Препоръчвам ви да се отбиете в град Соренто, където растат специален сорт огромни сладки лимони, от които се прави прочутото лимончело. Следващи задължителни спирки са Позитано и Амалфи. Всяко едно градче е различно и невероятно по-своему. Някогашното незрачно рибарско селце днес е едно от най-престижните места за почивка в Италия. Добре дошли в Позитано! Градът сякаш е кацнал на скалата. От всеки ъгъл се откриват изключителни живописни панорами. Потънало в забрава и пълно уединение, Позитано става известно благодарение на американският писател Джон Стайнбек, който възхвалява красотата му. През 1950 година обликът му започва да се променя и тук идват тълпи от туристи. И днес градчето привлича с красотата си. Шарени къщички, с цветни храсти и маслинови горички, накацали по склона, постепенно се спускат към морето. През средата на града преминава само един главен път, а останалата част е свързана с стълби. Много стълби. Но всяко едно стъпало си заслужава. И така, зашеметени от стотиците завои, тесни пътища и приказни панорами на едно от най-романтичните места в Италия, стигаме до друго неповторимо градче. То е тотално различно. Няма сини морски панорами, а скали и камък. Но е отново сякаш излязло от приказка. Това е Матера. Само преди 60-70 години наричали това място срамът на Италия. Тук живеело в пещерни жилища най-бедното население на страната. Условията били нечовешки. В едно помещение са жителствали хора и животни без канализация, ток и течаща вода. Детската смъртност била много висока. Това принуждава властите в Италия да вземат мерки. За първи път се приема закон, насочен към един град. Построяват нови и модерни жилища, където да преместят населението на града. Но те отказват. Налага се карабинери да изселят града и да го пазят затворен, защото много от хората се връщат отново в старите си домове. Така изоставен, Матера става мъртвият град. Докато филмови продукции не го превръщат в декори на известни филми. Днес старите пещерни жилища, наричани Саси, са реставрирани и превърнати в хотели и ресторанти, ателиета и семейни работилници. А стотици туристи обикалят пещерните къщи, църкви и стръмни улици, за да запечатат на снимка спомените от това странно място. Но вечер градът отново опустява. Тишината е оглушителна. Но атмосферата, мистиката на Матера е неописуема. Приглушена светлина от улични лампи, далечни забързани стъпки на някой закъснял минувач и лек полъх на вятъра. Дълго време можете да седите като вцепенени на някоя тераса и да гледате града, без да кажете и дума. Още за Матера гледайте в отделно видео в канала на Професия Турист. Ще нощуваме в една от сасите. Тя е преустроена като апартамент с кухня, спалня и баня. Въпреки съвременните удобства, през цялото време се чудя как са живяли хората тук. Влагата е непоносима, а с настъпването на вечерта става и доста хладно. Въпреки че навън е горещо, домакините са ни приготвили юргани. Очаква ни една вълнуваща нощ, ако успеем да заспим. До скоро от нас! Пътувайте с Професия Турист и следващият път!